Местенце, Малта, Стък Шеченч, борсата Малта на малтийски език, съвсем в центъра, Кастъл Хотел. Ето, колко съм хубав. Край градинката. Отсреща беше първият хотел, първият му хотел във Валета. Отивам да се намокря кълцето в Средиземно море. Орайте, пак сме тука по този път, който влязах преди малко. Райте, райте, орайте. Супер, тук